Добро утро! Това видео ще бъде доста по-различно от видеята, които съм снимала до сега. В момента е неделя, сутрин 7 часа. Отиваме да снимаме тренировка с Иван, като ще ви покажа всичко от тренировката. Надявам се да ви бъда полезна, надявам се Иван да ви бъде полезен. Ще оставя информация за него долу в описанието. Ще оставя инстаграма му. Мисля, че има YouTube канал, ще оставя и YouTube канала му. Хайде да тренираме. Не чух. Добре, дай наобратно. Проблема зимата... Не, което е на место. Проблема зимата е, че трябва малко време на коляната загреят. Сега с тебе... Да кажем, ще правим тренировка, докато почиваш. Разказвам някаква теория. Както казахме, говорихме на тайно. Първото нещо е трябва да имаш мобилност. Мобилност означава в залата дали може да изпълня дадено нещо без да имам затруднения и без нужда да ме заболи. Говоря за нормални хора. Второто нещо е стабилност, което означава дали имам контрол в даденото движение, дали правилно мога да контролирам докъде да сляза всеки един път. Тоест, първо, второ, седмо, десето, 15 повторение, да го направя правилно и с контрол. Правилно с мобилността, с контрол, не първото и второто да са бързи или бавни, а колкото са повторенията да са по един и същ начин. Реално скоростта, така наречените ексцентрично, изометрично и концентрично да са по зададен предварителен сценарий, който са в момента ще си излистам перше. Както как трябва да увеличим мобилността? При тренировка, това е най-важното нещо и това е най-бързото нещо, което мога да направим. Така, натискаш срещу мене. Едно, дръж, две, не повече, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Издишай, отпусни крака. Отпусни крака, отпусни, дишай, натисни. Добре, следващия път малко повече издишай, като го форсирай накрая. 2, 3, 4, де отпуска 5, 6, 7, 8, издишай, отпусни, дишай, най-напред, натисни. 1, 2, 3, супер, 4, 5, 6, 7, 8, издишай, отпусни, дишай, мина напред. Добре, натисни. Сега след 8-та секунда ще искам петата да я допреш към седалището. Ще струва невъзможно, така е. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега дърпай петата към тебе. Ето тук стягай, задното бедро. 1, 2, дръж 15 секунди. 3, 4, 5, 6, 7, стягай 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Ти е много неприятно. Така е, но това е като мобилност, ни дава мобилност най-бързо. Просто тук трябва да се отпусне нервната система, да става с издишването. Аз не мога да натисна повече, отколкото ти не ми позволиш. Правим клекване днеска. Много важно нещо за клеквайте да може да влезеш под лоста, т.е. да имаш външна ротация. Изправи гърба само, главата горе. Отпусни ръката. Дигни бръчката. Направим също нещо за глезене, защото предния път бяха малко стегнати глезените. Глезените е едно от местата, където ти ще трябва да го направиш, аз не мога. Но правим също нещо. Сложиш кръка по средата. От тук ще залепиш напред колкото можеш. С пръсти ще натискаш надолу 8 секунди, като се държиш. И след това на издишане отпускане почваме да бутаме леко, колкото е възможно. Тук не е голямо движението. Да, коляното напред. Като в същото време Петата не отлепяме. Точно така, не отлепваш. По-последната стъпна? Добре, я минем малко страни, ще искаш отстрани да дойдеш. Тоест, като минем, да минеш те напред. Мини в страни. Така, сега хвани се. Стой сега. Сега натискаш надолу и задържаш. Тук пак както е 30 секунди, брои ги 8. 1, 2, 3. Само напред. Тук идваш само напред. 1, пак натискаш 2, 3, да. Стой, 1. Къде опада сега? Отвън, отвътре? Отвътре, тук. Отвътре. Той ти е сигнал къде да натиснеш на мобилността. Даже... Къде да разтегнеш, за да имаш по-хубава мобилност. По-скоро Ахилеса. 8, значи Ахилес. Сега дигни пръсти нагоре.
идеално. 15, Да, 1, Ахилеса. 2, 3. Да, Ахилеса. Той ти Това ми е слабото подсказва място. къде си ограничена от към мобилност. С PNF-а ти показва. Там съответно ти показва десен ляв, какво се случва, как се случва. Проблема на жените е, че трябва да сте, примерно кръка, ако трябва да падне надолу. За мъжете трябва да падне от ниво на таза 15 градуса надолу, на жената 45, което е повече. Тебе десният ти крак е доста по-стегнат. Десният ти крак аз съм мога да го бутам даже, за да отиде назаре, но не мога да го бутам повече, защото ти ще го усещаш като тоска ми скъса нещо, което не е приятно. Така е, да. И нормалната реакция за организма е да стегне нервната система и да спреш, да ми позволиш да бутам. Аз не мога да натисна повече. Мога, но тук не се натискам. Идеята тук на последните 15 секунди те изпочиваш е да активираме антагонистите. Тоест да подскажем на мозъка какво той ще трябва да прави, защото за нещо да се случва, за да се удължи, от другата страна трябва да се съкрати. Това е идеята на последните 15 секунди и ти ако стигнала на 100% е много трудно да активираш антагониста от среща. Не мога да го дигна. Не можеш, така и трябва да се усеща. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, всеки. Тук Ахилеса не го усетих, обаче пък прасеца. Дясната страна трябва да разтягаш Ахилес повече или най-вероятно е солеуса, що му усети надолу. Лява страна, прасеца, това трябва да наблегнеш като правиш разтягане. Така това ти подсказва. Нали, това е като домашно за повечето хора, това трябва да се разтягаш. Правим днеска бавно и класически, няма да натоварваме, защото, както говорихме, 4 секунди надолу, няма пауза долу, експлозивна нагоре, няма пауза горе. Тоест 4 надолу, няма пауза и дигаш. Краката? Ниво на рамената, пръстите леко страни 5 до 15 градуса. Тъй, бавно. 2, 3, 4, все. 4. Дигни малко паричката. 1, 2, 3, 4. Аз бих хванал малко по-тясно, защото имаш хубава мобилност. По-широкото хващане за по-стегнати хора, ти трябва да извъртят ръцете назаре. Ако ти имаш мобилност, не можеш да дръжиш хубаво ръцете, ти гърбите предпазя и няма проблем. Нещо по-класически, ама при мен са такива антагонисти. Да, правим крачки. Докато колко ли крачки правиш горе-долу в залата? 15. 15. Менето ми е нормален ден. Ти си всъщност сутрин от 6:30 тук. 6:30 хора в един господин, той е от тях. Тренираме 20 минути и идвам тук, 7:30 като почна, до към 12:30, 1:30 някъде. Добре, до тогава съм. Ами, аз имам кучета. Аз сутрин преди да тръгна за работа, вече съм на почти 2000. И на обяд трябва да ги разходя, вечер трябва да ги разходя. Така, почваш в контрашпиц, силно към тебе, 4 секунди надолу. Контрашпиц, пръстите надолу. 1, 2, 3, 4, додолу. Все. Главата малко надолу, да не ти е неудобно. 3, 4, все. 1, 2, 3, 4. Три такива загряващи серии правим. Работните между 3 и 5, може би 3 при тебе да не те пренатварваме. Първото е мобилност. Мобилността, ако виждате, че някоя няма, а повечето сутрин като дойдат нямат мобилност, защото са лежали, и увеличавам с PNF стретчинг. Грубо казвам, там е 47 секунди, защото 4 пъти по 8 секунди, плюс 15 секунди антагониста са 47 секунди, там някъде. След това правим, в зависимост от това колко е силен, между 3 и 5 загряващи серии, като 5-та серия ще е началната тежест. Най-хубавото нещо да тренираш сутрин е, че обикновено, даже да не съм спал, си малко по-силен. Защото ако дойдеш след обед и не съм спал, вече е проблем. Тъй движението е също, главата горе. Като ръцете така, по-прибрани. По-прибрани. 4 надолу. 4 надолу. Аз ще ги броя, не са пресне. 2, 3, 4. Добре. Натискаме 5. 2, 3, 4. Добре. Пълен клеп. 1, 2, 3, 4. Добре. Тъй, ти имаш мобилност вече. Имаш контрол. Следващото нещо е сила.
Като дойде елемента на сила, едно от старите неща почва да се променя. Тоест, в случая не е сила, килограми. Тоест, почва да стават грешки. Грешката е, че почваш малко да отнепнеш петите, ти трябва да натиснеш повече на тях, зато и обувките за бягане в идеални случаи не са идеални, зато и са в идеални случаи щангети, защото са твърди. Там ако отлепиш веднага усещаш и треньора и те вижда и ти казва натискай на пети. Другото е, колената ти влизат леко навътре. Ще натисне на големия пръст, колената леко ще ги извърти настрани и като почнеш да клякаш, леко ще идват по този начин. В идеалния ще искаме, като пускаш надолу, да не влязат надолу, защото отдолу тук ще направиш това. Това нещо означава, че свода ще падне и ще стане по-трудно, тежестта ще затисне. Предварително ще натиснеш на големия пръст, ще изкараме, зато и даже да влязат леко, те ще влязат само до някъде и няма да падне свода. Това е още загряваща. Сега загрявам, да. Ще усетиш коя е работна. Аз на това ги бъзикам винаги моите. При мен работната серия много се усеща. Аз нямам в първите движения. Сега ще загреем с тежест. Правим 15 по 10, така нататък. Ние правим клекания от този вид, но ти пък си мобилен. Но да кажем, че правим нещо по-елементарно. Тук е много елементарно движение. Нямам нужда да загрявам, да те изморявам с 15, с 10, с 12 и така нататък. Това просто е моето мнение. Защото тук единствено трябва да знам, че имаш мобилност. На това движение ти имаш мобилност. Добре, само че си силно нагоре. 2, 3, 4, додолу. Силно. 1, 2, 3, 4, додолу. Силно. 1, 2, 3, 4. Добре, сега усетих задното бедро вече. Така, за да го усетим повече. Малко спестяваш дърпането, малко по-силно само дърпането. Отгоре надолу, като дръпнеш към тебе, натисни таза надолу. Натисни таза надолу и така ще усетиш разтягането хубаво на задно бедро. Преди тренировка, какво да се приема, какво да се пие? Хранене? Или... Не, първо от към добавки, после от към хранене. Към добавки, аз съм на мнение, че всеки трябва да си нацели кое му работи. При нас не приемам никакви добавки, аз едно кафе ми е достатъчно. Имам хора, дето влизат с цитрулин, с аргинин, с креатин, с огромна доста кофеин. Говорим за 600-500 там някъде. При ларкаута и са такова, да. Говорим за прекаляване и с монстър вътре в тренировка. Говорим за много сериозни неща. Трябва да намериш кое работи за теб. Аз съм усетил, че моята нервната система става прекалено активирана и не почва да не ми се тренира. Отделно, примерно търгинина, тук отгоре почва много ми изтръпва и това ми е отвратително като усещане, тъй че го избягвам. Едно кафенце, имам жена, дето има силно казвам проблем с сърцето, но има проблеми малко с сърцето, тя не пие абсолютно нищо или ако пие кафе, инка. Пие кафе инка, което на нея работи добре. Да. Житено, зърнено, силно. Айде сега натисни на пръсти, 2, коляната навън, силно. Добре, оправи си главата. 2, 3, 4, стих. Какво закусва? Да. Според мен всеки закусва, всеки дали ще закусва, пак е до свое собствено осмотрение. Аз имам хора, които физически просто като дойдат и са закусвали филийка с домат, са по-зле отколкото ако дойдат гладни. За някои тренировката на главно работи по-добре. Каквото се прави цял живот, това прави и сега. Така. 1, 2, 3, 4, последно. Добре, само додолу. Не дига главата нагоре. Стига. Хората, които трябва да закусват, аз закусвам цял живот. Аз ставам в 6 часа всеки ден закусвам, сега и по-рано, но аз закусвам цял живот. Аз не съм спирал с закуска. Аз когато не закуся, ставам отвратителен до обяд. Почвам се го изкарвам на клиентите и става много лошо. Тежки тренировки. Веднъж в живота съм пробвал едно хранене края на деня, целият ден мисля само за храна. За мен не работи. Има хора, които имам приятел 2015 година, той е, като го разбра първия ден за това нещо, той до ден днешен е така. Интервал фастинг дълъг? Не, то се води ОМАД, One Meal a Day. Едно хранене за деня, края на деня. Добре, и той изпадна. Много калории. Да, той еде 10 яйца едно след друго, след това еде месо и след това, ако още е гладен, приема въглехидрат. Това му е храненето цял живот. Вече от колко са 11 години. Така, 4 секунди надолу. Като
като преди да тръгнеш, малко по-съзнателно това нещо да стане. То не е много, защото ще отлепиш долу, но колената трябва да излязат. Стой малко. Не е тук, не е ротация. Ето го. Това. Защото ако продължиш, вдигнеш крака. Тоест там не искам да отчем. Ай, 2, 3, 4. 1, 2, главата горе, 3, 4. По време на изпълнението, зато и правим загряващите и искаме всички да се приличат. Тоест да имаме мобилност, да клекнем додолу, да имаме стабилност, не да изпуснем надолу тежестта. Защото като пуснем тежестта, лошото на клекане, че ще натисне гръбнака. Искам да стоим изпълнение, който ти дава контрола, тия 4 секунди ти дават контрол и силата тук нагоре на последните 4 почне да се забавя. Тоест, от той знам дали да слагам килограми, защото няма да питам. Де факто няма нужда да слагаш, защото видя, че... Бих сложил, ама айде да не е днес. Бих сложил, това са най-хубавото нещо в залата, микротежести. От 2 кг, като добавя на клека, не са толкова много. На 2 кг са прогрес. В тази зала имаме късмет, имаме различни лостове и микротежести. В повечето зали микротежести са 1,25 на страна, което 1,25 за жена, която трябва да клекне с 20 кг лост, защото обикновено има само 20 кг лост е много. Защото 20 на 22,5 е 10%. Много скача изведнъж. Тук имаме... Сега в момента е 10 кг. 15. Тия червеница 15. Искай тази за 3, 4, додолу. 1, 2, 3, 4, дебърс. 1, 2, 3, 4, силно нагоре. Натискай тази надолу, 2, 3, 4, 1, натискаш тази за 2, 3, 4, долу въздух, горе издишай. 3, 4, последно. 1, натискаш тази за 2, 3, 4, супер. Като тебе човек, който е по-напреднал. Голямото разковниче ще е да не бързаш, да не се стряскаш, ти по-бързо ще стигнеш до отказ. На тебе, примерно, ти не споначинаеш, мога да дам и 3 серии, мога да са и повече, но повече серии ще означава, че трябва да се възстановяваш повече. В този случай много по-важно е да следим много дишането, т.е. да не го бъркаш дишането. При клека малко се стряскаш на последните, горе на последните 1-2 повторения нямам проблем да направиш половина, 1 секунда пауза, да вземеш хубаво въздух, така. И тогава да клекна. Да. Правилото в залата е следното. Правилото, като изпълняваш движение е следното. Трябва да имаш въздух в себе си, като изпълняваш тежкото нещо. Тук тежкото е да се изправиш. Тоест трябва да имаш въздух отдолу нагоре. Тоест долу вече си взела въздух, най-горе трябва да го издишаш. Там тежкото е като дърпаш. Долу трябва да си взела въздух, като дръпнеш трябва да издишаш. Зато и ние контролираме негативното повече, т.е. така нареченото ексцентрично или удължаващо, защото тогава обикновено в човека има сила. Той обикновено и ми обяснява, не мога, още колко имам, ще свършим ли днеска и така нататък. Тук при клека, представи си, че си във вода, от тук искаш да вземеш въздух, да задържиш и да издишаш горе. В идеалния случай първите 8 са дишането ти е много добре, последните 2 трябва да е така. Тоест трябва да вземеш въздух, да стегнеш, да задържиш, дишаш горе, да издишаш най-горе. На последните 1-2. Не бързаш, колената навън, главата горе. 1, 2, 3, 4. Все. 1, 2, 3, 4. Добре, натискам пети. 1, 2, 3, 4. Силно. Супер беше. 1, 2, 3, 4. Вие залитам напред. 1, 2, 3, 4. Силно. 1, 2, 3, 4. Супер. 1, 2, вие гледа надолу. Силно. Добре. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Последно. 1, 2, 3, 4. Стига. Позицията на врата е много важно значение в залата. Хората имат обикновено навика да натискат. Когато си свикнал и си много трениран, имаш много мускулна маса на трапеца, не е чак толкова значение дали леко ще погледнеш или ще дигнеш, или особено ако не дигаш субмаксимални килограми. Тоест ако вдигаш десятка,
не е чак толкова значение. Но генерално за повечето хора натискането надолу носи минуси. Събирай краката. Да, ръката напред. Добре, натискай нагоре. Нагоре. Натискай бърничката отдолу. Натискай нагоре. Не, натискай нагоре. Да сила и няма. Затова главата стои горе. Нервите от главата в първо ребро влизат тук в канала и към той. Всичко, което правиш тук реално, лоста го плащаш. Има значение с позицията на главата. Най-лошото е на бицепсово сгъване, където е натискаш главата обикновено напред. Защото всички нерви отиват до тия 3 пръста или тия 2. Нямаш силата. Нямаш силата да стискаш. И може да направиш някъде по пътя да направиш проблем, което е неврологичен проблем, се лекува много време. Ако си направил мускулен проблем, месец, 2, 3, може да го правиш. Неврологичен проблем 6, 12 и така нататък, отнема време. Наред с стои ти тогава няма да тренираш. Зато и главата поне стои неутрална. Може да е леко надолу, главата ти на последните 2-3 леко буташ надолу, което не е проблем, но да не го натискаш надолу. Защото тук реално имаш хващане и стискане. В момента, в който ти нямаш хващане и стискане, няма проблем. За ако правиш планки, натискаш главата, няма проблем. Там нямаш нищо, което да стане зле. Той, което аз казвам, или главата напред, или гръдната кост напред или леко нагоре. Ако стои там, имаш повече сила. Последно, натискаш тази 1, 2, 3, 4, стига. Препоръчваш на преди тренировка? Преди той само ще кажа, че има два типа хора. Защото един път забелязах, пита една клиентка и ти дали си за или против добавките и тя ти каза, че е много против. На хора, които са против, не даваш добавки. Те не искат да пият добавки, нали, то имат някакви разбирания, така че там няма какво да кажеш. На хората, които са за, аз предлагам обикновено 6 или комбинация от някой от тях. Мултивитамини, цинк, магнезий, омега-3, витамин D, пробиотик, са долу-горе 6 и ако е жена, обикновено още нещо да подпомогне храносмилането. Това са обикновено 6. Ако трябва да избера топ 2 до 3 мултивитамини, защото обикновено нещо в храната ти липсва, дали е веган, дали не ядеш достатъчно, дали харесваш или не харесваш плодове, зеленчуци, дали в тях има нужните микроелементи, мултивитамини. Витамин D, особено сега зимата, защото повечето хора така или иначе не излизат навън, няма откъде да дойде слънцето, така че е задължително витамин D. И третото е, може би, магнезий. А витамин D чисто или плюс К2? Пак е ситуационно. Витамин D. Първо да дигнем някакви нива, ако искам да влезе в кости, няма проблем с К2. 1, 2, 3, 4, силно. Добре, 1, 2, 3, 4, силно. Последните две ти изглеждат твърде бързи. В този случай аз бих тръгнал килограми. За 3 серии, ако ги правихме още в първата, бих почнал да добавям. Искам последните две, да направим грешка, но да не я правим. Ти имаш твърде много сила на последните две, изправяш се много бързо. Така, нали, човека ще знае дали да сложи килограми. Ти имаш мобилността, имаш вече контрола. Последното нещо, което единствено се тренира, е силата. То силата идва нагоре. А с прогресивно натоварване работиш по този метод, всяка тренировка им качваш? Даже и не всяка тренировка, трябва да е всяка серия. Направо всяка серия. Както ти казах, винаги работи в някакъв рейндж. 6, 8, 8, 10, може да е по-голям. 6, 10, 8, 12 и така нататък. Ние гоним минимума. Примерно в случая в тебе е минимум 8 до 10. Зато и ти казах, последните две са малко по-различни от последните предните 8. Разликата между тях е в скоростта ти на изпълнение. При по-нетренирани хора, разликата също идва, че те започват да ми обясняват, не мога, и тогава трябва да си малко по-внимателен накрая с такива хора. При тези, че твърде имаш много сила, имаш и контрол, те, че просто трябва да работим за последния елемент, който е сила. Така, сложил съм контрашпиц, спускай додолу, пръсти надолу. 1, 2, 3, 4, додолу, силно. 1, не си спестявай нагоре, дръпни ги силно. 3,
4, силно. Натискай тази 1, точка 2, 3, 4, силно. Добре, долу въздух, горе го издишаш. 2, 3, 4, дърпай. 1, натискай тази 2, 3, 4, 1, натискаш тази. Айде сега хубав въздух, долу дръпни силно. Дърпай. 1, точно така, 2, натискай тази 3, 4, последно, хубав въздух. 1, много избърза. Стига. Това е разликата на последните. Тук, тъй като е по-фиксиран уреда, много добре мога да ти покажа, че долу трябва да имаш въздух и трябва да дръпнеш силно. Ти не си взе много бързаш накрая. Да, зато и хубав въздух вземи, не е бърза, ще дръпнеш силно. Пък и да не може да дръпнеш силно, зато и работим в този рейндж 6-8. Аз искам да видя накрая 8 да са много трудни и 7 да почне да става добре. Зато и на повечето хора им давам около 5 серии в тази тренировка, защото сега до третата обикновено те ще поддържам и сила, от тук нататък аз ще слагам килограми. В този случай на 3 серии, още от първата бих почнал да слагам килограми, но днеска няма да е този ден. Ще дам вариация, дет няма да ти хареса. Със сигурност. Това съм сигурна. Идеалният случай е като измислиш някаква програма за някого. Тая програма се държи между, в зависимост от той, колко пъти може да изпълни, между 2 и 6. Това е разликата. По-напредналите много бързо ще дигнат сила и там 3-4 пъти трябва да я смениш. По-начинаещите дигат много по-бавно сила, защото няколко пъти едно повторение е вдигната сила отгоре, защото е едно повторение отгоре. И за цяло при по-начинаещите е малко повече време. Но пак реално 6 седмици да държиш някой на една и съща тренировка, той така, дай да я сменим. Просто им мръзва да я прави. При вдигната пета, ако си много начинаеш и сме правили движения, където коляното е минавало напред, има вече там някаква издръжливост. Това е нещо, което ще дам, защото тук елиминираме момента на мобилност, тук вече не трябва много мобилност с вдигнатата пета. Има единствено стабилност и сила, което ще дойде на силно изпълнение. Слагаш петата високо, задния крак е на пръсти. Представяш си, че коляно трябва да отиде безкрайно напред, а то ще може и да отиде безкрайно напред. 3 секунди надолу, секунда пауза, силно нагоре. Рамената са назаре и главата е горе. В идеалния случай искаш задното бедро да залепне за прасеца. Все както правихме там, да стане това нещо тук. 1, 2, 3, секунда пауза, дигам. Единия крак, след това само сменяш, другия, хубаво да залепне и дигаш. Значи напада, това е ниво на рамената. При напад малко по-тясно от ниво на рамената, но да ни е да са един за друг, защото ако се стъпи един за друг, къде ще трябва да пазим баланс. Застои малко в страни и сти. Коляното искаме да отиде максимално напред. 1, 2, 3, все. Добре, фокусирай се само този коляно напред. Другото е на вълна. Бутай. Все. Само той напред. 1, 2, 3, пауза. Айде да вкарам паузата. 1, 2, изправи се. Пауза. Все. 1, 2, 3, пауза. Супер. 1, 2, 3, пауза. Изправи се. Ръчте на крака. Пауза. Силно. Там не искаме да се фокусираме, искаме само на предния. Силно. 1, 2, 3, пауза. Добре. Тук се случва следното. Предния крак предимно квадрицепс, задния крак леко се изморява квадрицепс, защото ти ако стоиш изпъната и правиш това нещо, тук така иначе леко кръка минава зад торса. Зато и хората искат да се преведат напред, за да няма тук разтягане. Да, ама аз искам да стоиш така. 1, 2, 3, пауза. Кръкът как не иска отива напред. Бутай го напред. 1, 2, смело. Пауза, силно. Супер. 1, 2, 3, пауза, дигай. 1, 2, додолу, точка, пауза, дял. Българският клек е много хубаво упражнение. Има сигурно 101 вариации да направиш български клек. Така или иначе, ние търсим някакъв дарен ефект от дареното упражнение. Тук където има пита е много хубаво. Аз мога да го направя тук предимно на този крак.
Тук ще натоварвам по този начин задния, леко предния на седалище и така нататък. Зато и за мен няма повече случаи, някой казва, има и така се прави даденото упражнение. Да, то е една вариация. Ти мога да направиш по 110 вариации. Това нещо също може да се представиш, че аз мога да застана в средата, което също е вариация и мога да отивам напред или да слизам надолу. Аз в момента те карам само да стоиш тук и да слизаш надолу. Тоест искаме това нещо тук да отива напред и да правим това. Мога също нещо да го направя така. Да отивам доста по-напред. Различни вариации. Привеждане. Трябва да направим нещо за hip extension. Хващаш максимално широко. Ще стъпим малко по-широко. Ще фиксираш колената. Бавно пускаш надолу и ще дигнем силно нагоре. Да, точно добро утро. Хващаш максимално навън. Рамената назад, натискаш корема напред. Нещо, дето повечето жени не искат да го правят. Бавно надолу. И сега като стигна до някакво ниво, от тук мога да направя следното, мога да стегна квадрицепса. Колко повече стягам квадрицепса, толкова повече ми позволява отгоре да разтегна. Но да предполагам, че днеска няма да е този ден. Така. Малко по-широко, хвани широко. Да. Бам. Давай, 2, 3. Малко изправи краката. Изправи ги, стигни квадрицепса и пускай много. Стигни квадрицепса. Стягай, пускай, стил. Браво. Ако стегнеш отпред, ще може да разтегнеш отзаре. Ние в момента търсим разтягане отзаре. Така че ти си от тия, дето мога да разтегна, тъй че го разправим. Бавно. Ай. Пускай бавно, стягай квадрицепса, стягай отпред, стягаш тук, стягай, пускай, стиги. Супер. Ай, бавно. В идеален ще е 5 секунди надолу, долу-горе така ти идва. Ай. 1, 2, 3, стягаш квадрицепса, стягаш, натисни корема и не отпуска. Силно. Добре. Така или иначе рамената назаре и корема е напред. Ние искаме в това нещо да не се променя. Но като стегнеш квадрицепса, трябва да разтегнем задното бедро. Ме позволява, защо го разтегна. Стягам накрая, квадрицепса. ако стегнеш вътрешната част, вас медиалиса, ще стане това разтягане. Ай, бавно, натискай корема при, натискай, стягай сега тук, стягай, точка, стягай, дигай. Супер. Си разтегната. Да, бавно. 2, 3, натискаш корема, стягаш квадрицепса, стягай, стигаш. Супер. 1, 2, 3, натискай корема, 3, 4, стягай, дигаш. Така. Той трепери не търсим. Айде още едно. 1, 2, 3, натискай корема при, стягай квадрицепса, дигаш. Стига. Да, няма да те натваряме много. Добре. Зато и много харесвам антагонисти. Предно, задно бедро, бицепс, трицепс, гърди, гръб и така нататък. Особено тук, защото зато и мобилността е много важна, защото тук, за да получим повече разтягане, реално тези упражнения за задната верига. Ние търсим hip extension, нали, това привеждане. Ако стегна отпред, ще ми позволи да разтегна отзаре. Просто накрая не трябва да се бърза. Компенсацията ще дойде, ако изпусна кръста. Зато и първото нещо искам да знам, че човека може да натисне напред и да стои там и след това да стане това привеждане. Нали, тук грешката е да се изгърбиш или да прикликнеш. Ако ти не го правиш и накрая... Става. Да, защото разтягането не е приятно като усещане. Тук също не е приятно. Тук има много разтягане. Разтягането тук идва в задния крак, в квадрицепса. Ако аз направя това нещо, бутам максимално напред и стоя изпъчен, тук този ъгъл, който стигна, торта ми с този ъгъл назаре е безкрайно неприятен за квадрицепса. И ще ми е много по-лесно, ако аз залепна напред. Там няма вече да има разтягане. Както казахме, искаме да стоиш справена, коляното ти отива до безкрай и така. Дай почни с десния. С десния почни.
Чакай, докато асимилирам. Малко кръка в страни. Супер. Добре, супер. Стой. Айде, 1, 2, 3, пауза, диг. Супер. Представяш се, движиш нагоре и надолу, пускаш коляното максимално напред. Така. Карай го да отива напред. Бутай го. Супер. 1, 2, 3, дигаш. Добре. 1, 2, 3, сил. Супер. 1, 2, 3, добре. Иди ръща на задния. Натискай напред. Силно. Супер. 1, 2, бутай го, форсирай го. Точно така. Силно. Стиг. Това идва, как ти казах, идеята на мобилност. Тук коляното и глезена, в случая не ти е свикнал да отива, да не работи толкова много и да отиде коляното толкова напред. Зато е странно като движение. Зато и това е вариация, която елиминира мобилността и е само контрол. Контролът идва да съм изпъчен и коляното ми да контролираш да отиде напред, докато аз стоя изпъчен. Аз се концентрирам много в този крак. Не работиш. Знам. Да. Той са просто, как казахме, вариации на движението. Ние искаме изпъчение, коляното да отиде колкото може напред, да го форсираш и нагоре да се изправиш. 1, 2, 3, пауза, сил. 1, 2, 3, пауза, супер. То се е доста по-добре. 1, 2, 3, пауза. 1, 2, 3, пауза, супер. 1, 2, 3, пауза, точно така. Още от началото коригирайте коляното напред. Бутай го. Точно така. Сил. 1, 2, 3, пауза. Последно, колата горе. Последно. 1, 2, бутай го. Сил. Стиг. Браво. Значи без тежести? Да, няма нужда от така тежест. Трудно е тук движението, защото говорим за да трябва да стигаш 100% от мобилността, която ти позволява в момента. Същото движение е много по-трудно ще стане, ако махна това. Защото трябва да изглежда по същия начин движението. И това означава, че разбира се. Затова български клек за мен е много трудно като изпълнение. Нормалните хора трябва да имат много хубава мобилност. Глезе на първо, тук го елиминираме, този бедрени ставя и трябва да стоя изпъчен. И тогава става последния начин. Трябва да можеш ти да форсираш, да бутнеш, реално искаш между задното бедро и между прасеца да няма никакво разстояние, да отида напред и аз да стоя изпъчен. Да стане това нещо. Изисква много мобилност, по този начин леко елиминираме. По този начин изпълнение. И трябва всички да изглеждат по този начин. 8 повторения, всичко ще се умори. Накрая, сега мога да го покажа за едно, накрая обаче ще изглежда при мен долу-горе така. Няма да иска да отиде напред. Аз ще искам да го форсирам, а то е уморено вече. Не остана. Бавно натискаме корена напред. Хвани широко. Супер. Бавно. Стягай тук, стягай, пускай, стягай. Сил. Точно така. Колкото по-надолу слизаш, искаш да мислиш за да стегнеш тук всичко. Особено тук. Искаш да стегнеш тук, за да разтегнеш отзад. Това трябва да ти е мисленето. Натискай корена напред. Стягай тук. Стягай. Стигаш. Бротро. Натискай корена напред. Стягай тук. Добре. Малко се умори. Натискай корена напред. Така. Айде, стягай сега. Стягай. Силно. Супер. Добре. 2, 3, натискай. Супер. Айде, стягай сега тук. Стягай. Хубаво. Силно. Ти беше супер. 1, 2, 3, стягай. 4, 5. Добре. Така. 1, 2, 3, тук.
Тук стягаш. Тук. Точно така. Силно. Последно. Ай, хубаво, вземаш въздух. Долу задържаш, най-горе го издишаш. Стягаш тук. Стягаш тук. Стягай. Дигай. Супер. Така. Значи не съм предполагала, че много толкова не мога да си разпъна. Той идва от много, аз зато съм много голям фен вече от последните 2 години на разтягането. Защото при разтягането много хубаво се научаваш, че всичко е, тук е до така или иначе нервна система. Всички е нервна система. Нервната системата защитава. Тоест защитава ти да не направиш някоя колосална простотия. Ако ти стегнеш един мускул, другия тук им позволявам да се разтегне. Нервната система, това треперене, нервната система, мозъкът ти предава сигнали, че ти не си стигал до там и спирай. Зато и става това треперене. Пиене в стретчинга в началото, зато и го харесвам, защото много от начало почва да научаваме точно това. Това треперене е нещо нормално в случая. Нищо стигаме до 100% на капацитета, който можем в дадена тренировка. 2 неща още. В началото повечето клиенти не ги слагам срещу огледалата, защото искам да си представят какво се случва. Мускул-мозък, искам да... Точно така. И зато и не ги слагам пред огледалата, защото там се отнема това. Когато си достатъчно трениран, това вече не е чак толкова значение, защото дали си затвориш очите или се гледаш, ти вече го имаш това нещо изградено. Второто, не съм много голям фен на постоянното докосване. Сега тук ще работим, да се държа ръката тук, просто такова. Но е важно някой път, за като стегне, като кажеш на някой нещо и като виждаш, че той не го прави, да му подскажеш. Къде трябва да усети? В случая, аз правя тук, да стегнеш, защото ако стегнеш там, ти ще разтегнеш отзад. Единственото нещо е това. Тоест, в момента, в който знаеш, че човека го прави, спираш да го докосваш и гледаш дали това. Защото в един момент той накрая, като се умори, той ще спре да го прави. И тогава вече стягаш тук и на последните 1-2 повторения. Още един път? Последно, трета. Ами, в случая при тебе аз бих дал 5 от първите, 4 от тия, като нормален обем, но днеска е този обем. Ай, бавно сега, рамената са назаре. Бавно си. Добре, спъчи се. Опа. Ай, коляното напред. Бутай го, пауза, стил. Супер. 1, 2, 3, пауза, стил. Супер. 1, 2, 3, пауза, дигаш. 1, 2, бутай коляното, точно така, сил. Друго е усещането. Както ти казах, тук няма гледал. Трябва да гоним усещане. Тук усещането накрая е къде отива твой коляно, що отива толкова напред. Бутай го напред, бутай го, точно така. 1, 2, бутай, смело, дигаш. Супер, още 2. Бутай, силно. Точно така. Сега силата ти почва да намаля. Той чакаме да стане. Силно. Стих. Сега накрая аз да ти казвам силно, по-скоро им се карат. Няма как да го дигна силно, което е разбираемо, но така или иначе това е подсказката. Дигай силно. Може да имат притеснения. Няма проблем. До 10 грама за тялото, на 10 грама за мозъка. Ще задържат ли вода? Ще държат малко вода, тя после ще се разпредели и няма да има проблем. Но? Бутай, стил. Добре. Между другото с въпрос как спечелим време. Знаеш колко обича да ме питат? Добре, спрей се. 1, 2, 3, пауза, сил. Винаги на напада втория крак е ужас, защото тук вече имаме ректус феморис и лекс е разтегнат. Пауза, стил. Отделно дишането не се е ускорило, бутай го. Ай, 1, бутай. Стил. Стей, браво. Ужас е правилната дума тук, да. Той нещо, примерно, го вземаш, го правиш между 2 и 6 седмици. Дигане ще е 4. Вдигаш достатъчно сила. Та нататък може да мислиш дали ще махна това, то означава, че човека трябва да има мобилността, дали ще вдигна отзаря платформата, защото всяко едно от тия сега е 5 см. Ако дигна платформата и се опитам да стоя изпъчен, тук стречинга ще стане още по-сериозен. Още нещо, което мислиш е къде да дойде тежестта. Дали ще са дъмбели, там е най-лесно. Ако е щанга отзаря, трябва да стоиш много изпъчен.
Ако искам съвсем да те убия, ще дойде штанга отпред. Това означава, Българиан бек? Българиан бек е штанга То е отзаде. по-лесничко просто. Каква е тежестта отзаде, дали е штанга или българиан бек? Тежестта е тежестта отзаде. Като мобилност можеш да представиш, че отпред трябва да стоя така. Аз трябва да стоя изпъчен, за да тая тежест да не отиде напред. И трябва да правя също нещо. Нали, тогава говорим за да изискваш от среща човека много мобилност и той няма да може да дигне такива килограми. Те, че всеки път, когато надградиш техниката, това, което трябва да направиш е да намалиш тежестта. Идеята широко е да стоиш изпъчен. Бау. Пускай, стягай тук, стягай. Дигаш. Супер. Ако тук искам съвсем да убия, ще дам бавно и вдигане нагоре. Защото реално, че го изпълняваш вече повече време. Стягай квадрицепса, стягай. Силно. Супер. По-лесно е да експлозивно да се вдигнеш. Добре, натискай корема, стягай квадрицепса. Силно. Супер. Добре. Натискаш корема напред първо. Стягай квадрицепса са. Силно. Супер. Супер. Още две. No. 2, 3. Натискай корема напред. Се изгърбай. Да. Така. Силно. Почва се изморява. Нещо като се измори, трябва да преяде нещо друго да работи. Натискай корема напред. Силно. Супер. Стих. Най-важното нещо е мобилност, контрол и сила. Всеки път, когато промениш нещо в движението, в тренировката, в почивката, в килограмите, трябва да имаш предвид точно с тия неща. Първо трябва да имаш мобилност, т.е. трябва да изпълниш даденото движение. Второто нещо е трябва да имаш контрол. Контрол на всичките повторения. Дали са 2 или 20, трябва да имаш контрол трябва да приличат по един същ начин. Единствената разлика е в концентричното изпълнение, т.е. в бързото вдигане или събиране на килограмите. И третото нещо вече, когато имаш първите две, е сила. Всеки път, като промениш нещо, трябва отначало да върнеш формулата. Колко жени имаш, където са дошли, искат да влизат много бързо на лятна? Аз нямам такива за щастие. Имам такива, които годишно искат примерно да свалим за годината 10 кг. И тук при тях следваме много така интересното и хубаво правило, което имаме. По-добре 6 месеца на 80% да спазваме нещата, отколкото 3 седмици на 100%. Такива клиенти обикновено в момента нямам. Такива, които много бързо искам да вляза във форма. Защото много бързо е хубаво нещо, но изисква много повече ресурси от тебе. Тоест, ако аз искам на 100% да го изпълнявам на 3 седмици, това означава, че няма да стане 3 седмици, защото нещата в залата стават бавно. Това означава, че ще стане между... Тук обикновено се казва 12 седмици. Аз харесвам 16 от 24, защото винаги нещо се случва. Май месец до от празници. Великден мина. Лятото ще отидем на почивка и нещо винаги ще се случи. Зато и давам винаги някакъв по-голям период. 16 до 24 според мен за нормалните хора е по-адекватен времеви интервал, в който да изпълнят нещо. 3-4 месеца. Да. Ако си много надъхан, 3 месеца могат да се случат нещата. Но обикновено отнема повече време. Защото аз работя не с спортисти, а с нормални хора, с работещи хора и те излизат извън нормите. Те не ги спазват тия неща. Няма как да се хранят така, както трябва. Да, тренировки пропускат. Се започват да изпълняват доста повече неща. Ти имаш YouTube канал, нали? Долу в описанието оставам на Иван. Да, между другото, това е нещо. Първото нещо, защото това нещо го има. Третата фаза е падаме кръвната захар. Първата фаза е като сменям позиции, почвам да виждам размазано. Втората фаза е загубят ми ушите. Ако продължим да тренираме по-сериозно, с такива темпове, с толкова вдигнат пулс, ще ми падне кръвната захар. Зато и при те аз бих казал да закусваш. В смисъл, ако тренираме така силно в 7,5 сутринта, бих ти казал, вкарвай нещо малко, за да имаме нещо, което да горим времето да ти дава. Въглехидрат. Да. Нещо набързичко. Да. Защото най-лошото нещо е някой да падне кръвната захар, особено като ти му е падала първите пъти е ужасно. Отвратително е
ляга, знаеш как е, 20-30 минути, той не може да стане. Гръцка ме чака. Оставям Инстаграма и YouTube канала на Иван долу в описанието. Ако имате интерес, той работи в Сенчи, може да се свържете с него, онлайн също работиш. Да. Надявам се да ви е било интересно това видео и до скоро. Мерси много. Аз благодаря.